Още една смяна с задача за по-силен сервис. Капфер. Да се надяваме, че и той ще сбърка, както го направи предния гейм. Това не сбърка, но пък Пламен Константинов слага всичко на мястото си. 13-9. Две точки ни трябват. 13-9. Браво на Пламен Константинов. Отново страхотна техника. Хвърли французина по правата. Да, опита се колкото се може по-високо да скочи Пуйол, но с една ръка. Точно срещу Пламен понякога и тройния блок не помага. Представете си блок с една ръка. Владо Николов. Затова Игор Върка не можа да отиграе силно. Не успява, но пък за сметка на това Пламен Константинов слага всичко на мястото си. Точка 14-9. 14-9 за България. Само на една точка сме от победата. На една точка от влизането на полуфинал на световно първенство, уважаеми зрители. Нещо, което не се е случвало 20 години. Този път аут. Според мен беше на тази топка. Нещо въпрос е на секунди. Съдята Бела Хобър да свири край на срещата и то в наша полза. Заслужаваше Пламен тази 15-та точка, заслужаваше българският отбор тази победа. 15-10 победа с 3-2 срещу Франция и България, уважаеми зрители, е вече на полуфинал. Заслужаваха, защото показаха, че са отбор, защото показаха, че са характери. Най-важното, показаха, че вече не се притесняват от никого. Дори тогава, когато губеха с 0-2, когато имаха възможност французите да спечелят матча с 3-2, Мартин Стоев намери своя жокер. Влезе в игра. Боян Йорданов. Нещата се обърнаха и в крайна сметка 3-2 за България. Каквото и да искат сега французите, те само трябва да мълчат. Абсолютно, но отмъщението е още по-сладко, когато идва по този начин и свърляме французите от битката за медалите. Върнахме си го с лихвите, както се казва, за загубата на полуфинала на Световната лига. Бих отличил от нашия отбор, освен обичайния заподозрян Матей Казийски, който днеска имаше малко колебливи изяви, все пак Пламен Константинов и на първо място, разбира се, Боян Йорданов. Още веднъж честито на всички. Поздравления за победата. Най-сладката победа до сега. Коментар за матча. Нямам какво да кажа. Явно вълнението е повече, отколкото трябва. Какво почиваме? За утре? Утре имаме друг матч. Много говорят. Победата. Да, Марто. Поздрави всички в България, Марто, върни се натам. Това е, уважаеми зрители. Сълзите, голямо е вълнението. Най-много говорят. Да пожелаваме утре победа пак. Сълзите напълно заслужени, сълзите на голямата победа на българския отбор. Победа, която класира България на полуфинал. Честито на всички, честито и на вас, уважаеми зрители, които бяхте в този ранен час пред телевизионните екрани. Заслужаваше си да се види този матч. Неговата драма от 0-2 до 3-2 за България. Още веднъж, България вече е на полуфинал. България стана първият отбор, който се осигури участие в спора за медалите. Искам да поздравя всички любители и приятели на волейбола, на спорта. Виждаме в края на годината на една сравнително успешна за българския спорт година.
български отбор, национален, спортни, от колективните спортове на полуфинал, нещо, което не се беше случило толкова дълго време. Да се надяваме, че и приказката ще продължи и този полуфинал, който загубихме преди няколко месеца, сега няма да се окаже пречка към отбора да завоюва и медал с още по-ценен метал. С това, уважаеми зрители, завършва и нашето предаване. За вас коментираха Ивайло Гаврилов и Сашо Йовков.